събудите ли се с една хубава мисъл, с едно топло чувство? Решите ли да направите този ден едно добро дело? Хрумни ли ви една добра идея? Знайте, че това е Бог. Бог е скрит във всяка идея, която може да ви повдигне, да ви даде подтик и насок. Животът е драгоценен, когато любовта действа в него. Но когато любовта не действа, по-голяма тягост от живота няма. Има един жив Христос на любовта, който живее в нашите души и във всяко благородно подбуждение. Вътре в нашите души, това е живия Христос. Дали Той е в сърцето на един прост човек, на един съдия, учител, беден човек, на едно животно, все едно. Растенията, животните, човека, слънцето, звездите, всичко това съставлява едно цяло, един организъм, в който функционира един велик дух. Чрез движенията на това упражнение, при което се стои на един крак, а другия крак е във въздуха, се дава правилен ход на нервната енергия, съсилва се волята. Тези движения са закаляване на нервната система. Човек става способен да прави правилна преценка на постъпките си, да види кое е право и кое е криво в тях и в същото време да ги подобрява. Когато сте в Божия път, умът и сърцето са спокойни. Гледате на всички хора и грешки снисходително. Светло ви е, радостно ви е. Отклоните ли се от този път? Идват различни смущения. Стремете се всеки ден да хванете поне една красива мисъл. Поне едно красиво чувство. Поне една красива постъпка.